Здравейте! Вие сте с Още от деня. Различното и полярното приемане на ограничителните мерки заради COVID се усеща в цяла Европа. На този фон, макар и закъснели, евролидерите правят опит да уеднаквят правилата за бързите тестове в рамките на целия съюз. Очакването за регистриране на ефективна ваксина в края на декември е все по-възможно. У нас скалата на заразените и починалите е отцветена в червено. Местната власт и оперативният щаб на един от най-заболелите градове Благоевград спори за това да се наложи ли временна блокада, която да ограничи заразата. За затварянето на бизнеси, за заведения и театри ще говорим и в днешното предаване. Вижте кои са гостите. Театралното изкуство по време на пандемия. Достатъчна ли е помощта на държавата в кризата? Говори директорът на сатиричния театър Калин Сърменов. И още за предизвикателствата, познанието и състезанието. Очаквайте певецът и водещ на семейното квиз шоу по БНТ последният печели Орлин Горанов. Много компании планират да освобождават хора след нова година заради лошите икономически резултати, липсата на работа и невъзможност да обслужват дълговете си. Това сочи проучване на Българската търговско-промишлена палата. Как изглеждат тези показатели в сферата на културата и изкуството? Сега ще говорим с Калин Сърменов, популярен актьор с много театрални и телевизионни роли и директор на сатиричния театър. Здравейте, господин Сърменов. Здравейте, много ми е приятно. И аз се радвам, че сте в нашия ефир. Кажете, тези лоши резултати, тези лоши икономически резултати, които сигурно удрят и вашия театър, ще наложат ли това да освобождавате актьори, да освобождавате сценични работници, режисьори? Искрено се надявам това да не се случи. В момента политиката на правителството и на държавата води до това да не се взимат такива мерки. Тоест прави се абсолютно всичко възможно да се съхранят екипите и да се съхрани логиката на пространствата, държавните пространства, за да може това наследство и това, което правим, и това, което е било, и това, което живот и здраве ще правим, да продължи един ден, когато нещата дойдат на своето място. Нещата, които са направени, т.е. мерките, които са взети от Министерство на финансите и от Министерство на културата преди всичко, инициирано от Министерство на културата, са повече от добри. Така че на този етап такава опасност няма. Единственото нещо, което ние трябва да правим в театрите, е да организираме собствените си представи за театър, да ги реорганизираме, да направим съвсем друг подход, съвсем друг план за развитие, за да можем да преминем всички през тези тежки времена. Тук не говорим за нови големи художествено-творчески постижения, за нови големи художествено-творчески планове. Ние тук в момента говорим за оцеляване и мисля, че се справяме добре. Тоест, театрите в България, още тази част от културата, мисля, че за сега с помощта на правителството се справим много добре. Каква подкрепа получихте вие от страна на държавата, а и какво се очаква да получите? Преди няколко дни вие участвахте в една среща заедно с други директори на театри, с министъра на културата Боил Банов. Вижте, понеже е толкова динамично всичко, аз си давам сметка, че и за хората, които взимат решения, не е лесно да вземат решение от тук нататък за следващите 6-7 месеца, 8. Този разговор, който ние на времето започнахме март месец да водим, всички обсъждахме, че идва юни месец, юли най-много и нещата ще свършат. Да, но както видяхме, това не се случи нито при нас, нито в цял свят. Тогава разбрахме всички, включително и Министерство на културата и всички от правителството разбраха, че плановете трябва да бъдат краткосрочни. Това, което се направи март месец, беше в рамките на 6 месеца да се покрият заплатите, да се покрие фонд работна заплата и да се покрият осигуровките, за да може някакси да се издържи на това напрежение. Оказва се, че разбира се, не е достатъчно. Времето не работеше за нас, напротив. Сега от тук нататък се взимат други мерки, подобни, т.е. удължава се този процес на поддържане на театрите. Като, разбира се, вътре е много важно да подчертая, че в тези взаимоотношения между нас и държавата ние трябва да работим. И ние работим, което е много важно. Дали сме на 50, на 30%, мисля, че това вече е, нали, отделен друг разговор, дали трябва, колко трябва и така нататък. Но театрите работят, сами изкарват някакви средства, които покриват до известна степен
техните разходи. Сега, понеже времето минава, натрупва се, виждаме колко по-страшно става от гледна точка на увеличаването и развитието на тази пандемия. Министерството, миналата седмица имахме дълга среща с министъра, с всички директори. Министерството на културата и Министерството на финансите са взели решение да дотират нашите приходи. Тоест, какво значи? Ние оставаме на фонд работна заплата, който държавата ни покрива, но за да можем да инвестираме в производство и да се, като казвам производство, това са нови постановки, свързани с авторски права и така нататък, държавата ще ни дотира с 3:1 приходите, които ние изкараме. С една дума, грубо казано, ако изкараме 1000 лева, държавата ще ни даде още 3. Това е изключително добра политика по простата причина, че ще ни даде възможност не само да вегетираме, а ще ни даде възможност и да се развиваме, да правим, разбира се, пак повтарям, не големи проекти, не проектите, за които мечтаем, но проекти, които да ни изведат в това блато, да минем през него и живот и здраве. Разбира се, тази тема за ваксината е много важна и виждам как все повече и повече дава надежда на хората и смятам, че това е единственото решение. И живот и здраве на пролет. Аз съм абсолютно убеден, че ние на пролет вече ще имаме съвсем друг разговор и съвсем други взаимоотношения. Сега театрите са пълни на 30%. Въпреки това, че местата са все по-малко за публика, успявате ли да разпродадете билетите за постановките? Видях, че сте отменили някои постановки за ноември месец. Вероятно това е заради заболели актьори, заради контактни актьори. Да, толкова е лавинообразно всичко, че не мога да ви кажа даже логиката каква е. Толкова тя се сменя непрекъснато. Факт е, че в движение ние подменяме представления заради такива и други причини. Сега хората боледуват и от други неща. Нали, не само от това. Имахме една колежка с много тежки проблеми в кръста. Заради нея се наложи да паднат 2 представления, което е съвсем нормално. Се случва. Но толкова лавинообразно всичко се случи в рамките на последните 20-тина дни. Както виждате и нали, този шок емоционален, който изпитваме ние, в театъра изпитва и публиката. Така че аз мисля, че ние, когато работихме на 50%, ние стигнахме максимума, който постигнахме, беше 48%. Това го казвам съвсем така в цифри. А когато сега работим вече на 30%, ние сме около 25%. Преди няколко дни господин Сърменов, министъра на културата, каза, че на входа на театрите ще се правят бързи тестове на публиката, за да могат да се пресекат заразявания по време на представление. Това наистина ли се прави и възможно ли е да се въведе такава мярка? Не, аз със сигурно не знам, не съм го слушал, може би извадено от контекста. Не, каза го в ефира на БНТ. Аз го чух лично с ушите си. Да, нали, аз не съм, но това е абсурд, нали? Това не може да стане. Първо, то ще затутри много, ще забави цялата система, ще бъде прекалено стресиращо. Ние полагаме абсолютно всички други. Не се прави. Нали? Това не се прави. Да сме наясно и вашите зрители да го знаят. Ние сме направили абсолютно всичко друго, за да можем да запазим зрителите и нас самите. Примерно в сатиричния театър ние имаме най-добрата вентилационна система, която е съвсем нова. Тя вкарва чист въздух и изкарва мръсен. Имаме специален сертификат от РЗИ. Система за влизане и система за излизане. С маски ли е публиката по време на представлението? Задължително. Даже имаме една покана към тях, анонс преди представлението, задължително. И не разрешаваме човек без маска, независимо какво е неговото мнение за тези неща. Учтиво приключваме нашите взаимоотношения, ако той откаже да се сложи маска. Но в такива случаи имаме много, много, много рядко. Хората се отнасят с разбиране и всички са с маски. Господин Сърменов, вие очертахте един хоризонт, оптимистичен, че на пролет всичко ще се оправи и театрите ще започнат да работят и ние въобще ще се върнем към нормалния си живот. Но ако това не стане, имате ли резервен план, до кога бихте издържали така на 30% с тези ограничения и невъзможност да поставите пълния си репертуар? Вижте, мен много ме е страх от далечни перспективи. Аз казвам това за март месец, даже февруари, защото смятам, че големият бизнес, големият световен бизнес няма да остави така нещата и аз много вярвам в това и разчитам, че всъщност това е единственият ни шанс. Големият бизнес да намери решение на въпроса.
Сега, ние времето, което живеем последните 8-9 месеца, категорично ни поставя в ситуация, в която трябва да сме наясно, че плановете са от днес, утре и пак днес. По-нататък би било глупаво да говорим. Сега, разбира се, всички ние се страхуваме или не знам, думата страх мен много ме плаши, защото някакси тя се насажда от всякъде, и от медии, и от човек където и да се обърне. Тук вие имате, разбира се, водеща роля в това и трябва и да помислите начина, по който успокоявате това напрежение, но мисля, че времето, в което ние работим, изградихме система, чрез която можем да издържим и по-дълъг период от време. Да, ако мине март-април месец, сигурно вече ще се мине до някакъв вид по-драстични мерки вътре в организацията на театралните пространства, но аз дълбоко не вярвам в това. Смятам, че ще успеем. Като се върнем назад в историята, виждаме едни големи периоди, кризисни периоди, в които са се раждали най-гениалните произведения в изкуството. Сега е едно такова подобно време и вие точно в такава криза обявихте приемането на пиеси за четвъртото издание на конкурса за сатирична комедия Алеко Константинов. Има ли интерес и какво смятате, че ще роди това време? Да, не само, че има интерес. За първи път ние имаме, вчера го обсъждахме надълго и на широко, за първи път имаме няколко пиеси, които са изключително добри. Много високо ниво на това, което на материалите, които получихме. Много се радвам. За мен е много важно да работим. И затова оставих и конкурса. Затова направих и кукириконите, раздаването на наградите на 1 октомври. Затова не спираме репетиционните процеси. Ние репетираме още две пиеси. Сатиричното кабаре, което го отлагам, защото там има доста хора и много се притеснявам за колегите. Но се надявам, нали, тук, ако ще видим как ще бъде по Коледа, ако не веднага след Нова година. Ако ние спрем да работим, тогава вече нещата ще изглеждат съвсем, съвсем безнадежно. А те не са безнадежни. Хората разбраха вече, изградиха си система на поведение и мисля, че така почнахме, свикнахме вече и живеем с този вирус и с тази зараза, която полека-лека може пък и да избистри някакви неща, защото наистина това, което имаме в конкурса, са прекрасни неща. Смятате ли, че точно тази криза ще роди нови образи, нови роли, нови сюжети? Страхът е много голям тук. Ако ние нямахме това количество страх, което се насажда непрекъснато от всякъде, мисля, че можехме малко по-спокойно да говорим за тези неща и сигурно щяха да се родят разни работи, за които вие говорите и такива, които не сме очаквали даже, че съществуват. Проблемът е обаче този страх, който от всякъде ни загражда и от това неизвестност. Това е коварното на това, на тази зараза, всъщност неизвестността. Това, че не знаеш как да се справиш с него. То тръгва на някъде и знаеш, че че няма отговор, никой няма отговор. Как да се справим с това? Затова, нали, аз повтарям пак, ваксината е нещо, което абсолютно, аз съм абсолютно убеден, за няма и 30 дни ние ще се върнем, ще бъдем спокойни. Добре, нека така да завършим. Много ви благодаря за това интервю в ефира на Още от деня. Калин Сърменов, директор на сатиричния театър Алеко Константинов в нашия ефир. Продължаваме след секунди с един прелюбопитен разговор с Орлин Горанов. Обичан певец, артист с присъствие и отскоро водещ на семейното шоу «Последният печели» в ефира на БНТ. Тук при нас вече Орлин Горанов. Здравейте и добре дошъл. Добре заварили. Няма да скрием от нашите зрители, че правим това интервю на запис, защото само след малко вие ще сте в ефира на «Последния печели» и няма как да прескочите от едно студио в друго. Защо не? Не е чак толкова голяма националната телевизия. Мога да прескачам от студиото за секунди. Така е. Последният печели е вече много популярен формат. Показват го и рейтингите на предаването. Може ли този ангажимент обаче да замести онзи основния ваш ангажимент на сцената, пред публика, изпълнявайки най-различни произведения?
Ми благодаря за този въпрос. Нищо не би могло да бъде заменяемо. Абсолютно нищо. Но общо взето в сферата, в която аз се изявявам, общо казано, сценично изкуство, дето се казва, нищо от сценичното изкуство не ми е чуждо. И затова винаги се опитвам да се провокирам все повече и повече да видя докъде аджиба мога да стигна в тези неща. Все има какво да се иска, все има нещо, което би могло да ме изненада, да ме провокира. Така че... Меко казано, получава ви се, господин Горанов. Изглеждате безкрайно уверен в ролята на телевизионен водещ. Удобно ли ви е телевизионното студио в последният печели? Ами, общо дето никога не ми е било неудобно. Ако направя една ретроспекция, се занимавам с тази работа повече от 40 години. Дали ще бъда в ролята на естраден изпълнител, или на театрален актьор, или на филмов актьор, няма абсолютно никакво значение. Аз и камерата мисля, че сме достатъчно на ти в това време, за да можем да намерим общ език. Изброихте много ангажименти. Пропуснахте тази на оперната сцена. Нека и нея да я включим. Липсват ли ви сега тези ангажименти и заради ковида, и заради темпото на записите на предаването, които определено правите? Определено ми липсват, защото виждате и в световен мащаб е една от най-големите щети в този период на карантина е десоциализацията. И лично аз нямам нищо против да си изпълнявам моята работа, да правя концерти, да правя спектакли, да имам срещи с публиката, колкото и малобройна да е тя. Защото мисля, че психологическите щети ще бъдат немалки след приключването на тази карантина, на тази пандемия. Ако се допусне тази десоциализация. По време на тази пандемия обаче ние укриваме много различни качества у себе си. Някак си се връщаме към себе си, към семейството си, към много тесния приятелски кръг. Какво открихте вие в това вглеждане навътре в себе си? Човек в забързаното си ежедневие пропуска много, много приятни неща от този живот, който можем да наречем наш. Единственото нещо, което имаме на тази земя, което може да наречем наше, е нашия живот, нашето време. И ако не успяваме в това забързано ежедневие да обръщаме внимание на тези дребни неща, които ни правят хора и които ни правят щастливи, значи прекалено много сме се забързали. Пак ще повторя един цитат на Далай Лама преди много години, който каза: вие живеете някакъв странен живот. Или с някакви спомени от вече минали времена, или с някакви планове за някакво бъдеще, което я дойде, я не дойде. И пропускате реалния си живот, който е сега, този миг, тази секунда. Така че ако днес имаш възможност сега да направиш някой щастлив, да направиш нещо приятно, нещо хубаво, значи живота ти е бил полезен, да го наречем, или имало е смисъл във всичко това, което си правя. Тази философия ли ви мотивира да наречете своята книга, която издадохте преди няколко месеца, да започнем от начало? Именно. Всеки ден е важен в нашия живот и той не се повтаря с никой. И е уникален сам по себе си. Затова не случайно старите философи казват: всяко събуждане е малко раждане и всяко заспиване е малка смърт. Вие сте преподавател в Югозападния университет. Преподавате джаз поп и поп-пеене. Да, поп и джаз. Какво ви дават младите хора именно в контекста на тази философия, за която си говорим? И какво им давате вие? Това е невероятна енергия да работиш с млади хора. Да се опитваш да даваш път на младите хора, на младите таланти. И отговорността определено е много по-голяма, отколкото аз като излезе сам на сцената да върша моята работа, за която деца съм учил. Така че много е приятно. Надявам се и моите студенти да се чувстват комфортно в моята компания. Винаги съм на разположение, с каквото мога да бъда полезен. Вие сте оптимист и сте от онези, да ги кажем, огнени хора, които увличат другите след себе си. Аз съм присъствала на работа с студенти в Югозападния университет, когато вие преподавате. Кое или кой
поддържа този огън у вас? Не знам, може би сигурно е на генно ниво някъде. Така съм настроен, така съм възпитан. Моето семейство, светла им памет почти на всички, винаги е присъствал хумора, забавата. Понези години, общо взето, не пропускахме седмица, когато бях още малък да ходим на театър. Дали в националния, дали в музикалния театър, дали в операта. Никога не сме се лишавали от, дето се казва, празненства. Почти всяка събота вкъщи имаше някакви партита. Дали у нас, дали в единия ми Войчо, дали в другия, дали в други разни приятели на нашите. Така че ние сме свикнали да живеем заедно и да споделяме всичките хубави неща заедно. Кое от онзи аналогов живот, който ние двамата помним много добре преди 15-тина години, сега 30-тина, хайде, искате да пренесете сега в този технологичен свят, в който живеем? Ами някак си ми се иска да се дистанцираме малко от модерните технологии. Много скоро си говорихме с едни колеги. По ние години, когато нямаше умни телефони, за да споделиш на някои чувствата си, трябваше да седнеш поне да напишеш едно писмо. А пък какво да е писмото, каква да е хартията, пък шрифта какъв да бъде, пък можеш и да сложиш някое цветенце вътре, пък или малко някакъв аромат и така нататък. Сега интернет има ли аромат? Или Фейсбук? Или... Иска ми се да има повече тет-а-тет срещи с хората. Сега виждаш двама млади хора седнали на една пейка и си говорят през телефона. Което малко или много е началото на едно дистанциране. За това ли събирате стари български думи? Да. И това ме провокира да мога да събера тези думи, които аз знам от моята баба, моя дядо, от моя регион. Защото България е толкова цветна от към, не само от към фолклор, а и от към наречия, че ако запазим тази памет, ще бъде още едно голямо богатство. Да ви върна отново към последният печели, така както започнахме. Добре. Имате ли състезатели, които са ви малко по-симпатични от другите, на които тайно им стискате палци да спечелят, да преминат от кръг в кръг? Не мога да отворя чак толкова вратата на кухнята, за да ви кажете подробности, но при всички положения във всяко едно предаване има по някой симпатяга, даже не по един, по двама или по трима. И деца казва да се чуди човек, на кой да стиска палци, защото всички идват при нас да се забавляват. Основната цел на това предаване е хората между 7 и 8, когато си стоят вкъщи преди вечеря, хем малко да се позабавляват, хем малко да си поразроват паметта, пък и да видят как са им знанията в най-различни сфери. Затова при нас не се говори за пари, не се говори за печалби и такива неща. Ние искаме да малко да възродим точно паметта на българската култура. Защото тези 60 години, които Българската национална телевизия пази като златни години на нашата телевизия, наистина има много качествени неща. Как успявате, господин Горанов, да знаете толкова добре отговорите на всичките въпроси, които задават? Това е секрет. Да, това е секрет, но знаете много повече от това, което питате. Даже разказвате интересни истории. Всеки един въпрос е подплатен с много по-голямо знание от това, което трябва да знаят състезателите и участниците. Еми, опитвам се да се подготвя преди всяко предаване. Както подобава. Всяко предаване аз изчитам около между 80 и 90 въпроса. Така че стараем се с екипа да предложим един час хем разпускане, хем публиката да се провокира да види общо взето от всичките тези въпроси, кои знае, кои не знае, и да им направим вечерта и живота малко по-хубав и интерес. Изкушавате ли се някой път да си помислите, че може да застанете на банката на състезателите, за да отговорите вие? Ами за сега моята роля е друга. В това предаване аз задавам въпросите. Да, и казахте в едно от последните предавания, че ако продължаваме да ви гледаме толкова упорито и систематично, можете и да попеете в предаването. Ще го направите ли? Бъдещето е пред нас. Мнозина от... С най-голямо удоволствие. Мнозина от участничките, особено от нежния пол, казват, че са много впечатлени от това, че могат да се срещнат с вас на тази сцена.
Аз се надявах да има повече дами, които да участват в това предаване. Еми, никога не е късно. Нали така? Да. Ние сме отворени, всеки е добре дошъл. Има само едно единствено условие. В сайта на БНТ да влезе, да попълни една анкета и дет се казва, когато му дойде времето, ние ще го покани. Сега ще ми позволите ли да ви задам един въпрос за 80 точки? Аз съм си го подготвила. Пак казвам, в това предаване аз задавам въпросите. Слушам ви. Нашето сега ще ви задам въпроса. На коя дата се излъчи първият брой на последният печели в ефира на БНТ 1? Ако не ме лъжа памета, на 6 септември 2020 година. Сбъркахте само с един ден. На 7 септември 2020 година. Би трябвало да бъде на 6, ще ви дадем още един шанс. Така. И ще ви поканим пак в нашето предаване, за да отговаряте на въпрос пак за 80 точки. Но това ще бъде след едно известно време. Ще бъде в очакване. Да. Благодаря ви много за този разговор. За мен беше удоволствие. Сега оставям на вас вие да задавате въпроси, защото след няколко секунди започва поредното издание на Последният печели. Ами много въпроси няма да задавам, тъй като ще има достатъчно въпроси в този един час. Но, какъв въпрос бих задал на вашите зрители? Какъв? Ще се преборим ли с тази пандемия и ще излезем ли чисти оттам? Защото единственият плюс, може би, който аз насякъде разказвам по времето на тази пандемия, е, че природата се изчисти. Аз вече виждам Витоша кристална, с всичките дръвчета по нея, въздуха някак си звъни. Самата природа вече е събудена и благодарна. Ако успеем да запазим поне тази чистота от тук нататъка, някой се смееше с закачка, че нали, тая пандемия ни е научила да си мием ръцете, ако следващата ни научи да си мием и други части от тялото, ще бъде прекрасно. Добре, благодаря ви за този разговор. Така се разделяме. Следващата седмица с вас ще бъде Поли Златарева. Довиждане! We'll be right back.